Струва ми се, той беше. Милорд, ако у мене има чар и сила, за да ви трогнат, моля, незабавно помилвайте Касио, че ако той не ви обича и не е сгрешил неволно и без подо, значи аз не знам кое лице е честно. Нека се върне. Той ли сега излезе? Да, и тъй сломен. Нека се върне. Не сега. И нека се чукнем ние. И нека се чукнем ние! Войникът е мъж. Не пропускайте това да влезете във връзка с кутията, а не само да я хванете. Наречете я, наложете и смисъл. Тогава се обирайте свирките и да ви няма. Консервите се появиха в Отело по много интересен начин. Те се появиха като гръм от ясно небе, а в изкуството това често е ключ. Често това е код. Ние започваме да използваме тези консерви като инструменти, с интенцията, че ние ги владеем, а всъщност в края на сцената се разбира, че те владеят нас. Което е много силно изразно средство да покажем, че има неща в живота, които ние си мислим, че контролираме, ама всъщност не е така. Всяко представление е една врата, една затворена врата. И ние трябва да намерим точния ключ, с който се отключва тази конкретна врата. За всяка врата има ключ, нашата работа е да ги намерим. Консервите бяха ключ към Отело. И много разчитаме на експерименталната работа, в която ние всъщност търсим да намерим правилния ход за това как да стигнем до зрители. Нашия режисьор Николай Георгиев казваше, само добрият човек може да бъде добър артист. И това е максима, която много важи, според мен. Просто много по-добре е да работиш с някой, който е добър човек, отколкото с някой, който просто може много неща. Изповедание. И сега един към... Защо се обръщаш напред? Каква е причината да се обърнеш напред? Ти искаш... И сега тук... трапезата изповедаване. Просто трябва да срещнете в лице, за да може той да го види това. Ние сме заложили на 3 персонажа, на които искаме да се фокусираме много, и това са Отело, Яго и Дездемона. Те са коренно различни един от друг, играят ги трима много добри актьори. И тримата са много добри, и на тримата им е много трудно. Най-трудното е стиковката между нас. Това да сме тук и сега и дори някой да не се умее изцяло да изпълни заданието или текста, или хореографски, или литературен, да сме будни един друг, да си помагаме, да работим заедно като отбор. Отело е много сложна пиеса и според мен от всичките Шекспирови пиеси е най-актьорски сложна. Как да го убия, я? Видяхте ли кърката? Да, моята беше. Вашата? Да можеше да го убивам цели 9 години. Сърцето ми е станало на камък. Удрям го и ръката ми заболява. Каква мерзост! С мой офицер. Още по-хладно. Отрова. Намери отрова, Яго, тази нощ. Впрочем, аз също я обичам. Но не от покот, макар че този грях не ми е чужд. В тая палитра на манипулационния Яго, който движи цялата пиеса, на Отело, който има един разпад на цялото си същество, от това да бъде доблестен мавър, до това да стане убиец,
хладнокръвен, защото не може да издържа повече собствената си същност, до Дездемона, която е заключена между тях двамата и е жертва и на единия и на другия. Ние искаме да прочетем пиесата именно през този триъгълник и естествено много разчитаме на групата, която тя не е просто група, а тя е погледа на цялото общество, на всичко това, което се случва вътре за тия затворени врати. Въздишаше клетница, сълзи обляна. Чудовищно. Зелена върбинка, зелена върба. Но това е само сън. С ръка на гърди и с глава на коляно. Но знак за нещо станало, наяде. Върбинка, върбинка, върба. Виждали ли сте уния? Дездемона е една тенекена кутия, в която обаче се крие едно топче за жонглиране. Тя започва живота си като сравнително консервативен човек, израства в много различна среда, в която се изисква от нея тя да се държи добре, да говори конкретни неща. Прожектира се върху нея един идеал, който тя трябва да бъде. Даже се прожектира от баща и не от майка, и това е по пиеса. Тоест тя израства с този мъжки идеал. И след което точно един мъж всъщност отключва тотално друга нейна есенция, която тя си е била в нея, просто е била, да не кажа облъчена, а била е скрита, защото не е била на място. И естествено това, което е ново и различно и вълнуващо, няма как тя да се откаже от това. И така намира, от консервената кутия се открива ето това цветно малко топче, с което човек може да играе, може да каже толкова много неща, докато изведнъж, както кутията е била инструмент, така се оказа, че и топчето е инструмент. Просто е различен. Сама поисках да бъда с него. Но ако аз остана тук, а не го пратите на бой, то ще ми лишите от тези обеди, заради които го обичам. Аз, Касио, те тача, но от днес не си при мен на служба. Честа! Аз изгубих честа си. Честа ми, Яго! Моята чест! Касио, за него най-важно е да бъде честен. Той загуби ли честта си, губи всичко и в един така доста манипулативен ход на Яго, той именно това му се случва през консервата, през пиянството, през голяя, както ние наричаме сцената. Той губи честта си и след това се опитва да я намери там, където той вече е загубил. Но всъщност не си дава сметка, че той на едно вътрешно ниво съвсем няма как да я намери. И предполагам, че в консерва, защото самият той не може да излезе от консервата, може би. Може би той е точно този консервативен слуга, който е готов на всичко, без значение, и накрая я губи тая чест. Съвестта. Какво значи съвестта? Въобще, мярата за съвестта, къде е тя? Какво значи? Колко често ние си оставяме съвестта в консерва за утре? Утре ще отворим тази. Любовта в консерва за утре. Вярата за утре. Не. Трябва днес. Защото, както казва Албена, аз имам нужда от щастие сега, не утре, не до година, днес. Значи трябва да си извадиме тези устои. Трябва да извадиме нашите устои, нашето съществуване от консервите. Само тогава ние ще бъдем живи и истински. Да не забравяме, че можем да обичаме. Да не забравяме, че имаме съвест. Да не забравяме, че сме и ангела, и демона, и ние много често избираме между двата. Хвърлят върху ми беди и прички. Или до гуша да ме помъкнат тия машина. Или пък ако вътре не осъдежите, пак бих имал капка търпение. Но тъй да сторят от мене. Жалка цифра на часовник.
посочваща час по час с пръст през зрението. И с това бих свикнал. Но от хранилището, където сърцето ми черпи живот и смърт. В новините се чете за убити жени, за мъже, които какво ли не са направили с жените си най-отвратителни и гнусни неща. И всъщност си даваш сметка, че като прочетеш пиесата на Уилям Шекспир, за това има причина. И това е някой, който влива в ухото на някой друг нещо. Този някой успява да извади най-лошата страна от себе си, въпреки че е доблестен, добър. От кутията на Отело излизат едни чисти истински емоции, едни проблеми на съвременното общество, които са зададени много отдавна. Според мен най-важното, което ние искаме да постигнем с тая пиеса, е да отворим очите на хората да не се превърнат в Отело. И едновременно с това да освободят Дездемона от оковите, в които я държат. И след като Отело стана проект, всъщност започнах да го забелязвам. Да забелязвам частици от него около мен. Но смятам, че точно защото може да се намери навсякъде, го прави всъщност толкова важно да се каже. Развратница, безсрамна. Ли познавате разврата? Или неговите иски? Класиката не е консерва. Зависи от класиката. Аз не мисля, че класиката е консерва. Ако ние сме консерви, ще четем като консерва. Класиката може да е една много стара консерва с богато съдържание. Хубавото на една консерва е, че има дълъг срок на годност, а класиката няма срок на годност. Най-вкусната консерва, която съм ял. Не обичам свежа храна, салата. Като съм бил много гладен, тия с има ни риба в собствен сос ли, как се казва. Много, даже сега като си говорим, често ти казвам, ми се дояжи с тази консерва жестоко. Не мисля, че обичам консерви. Консервата къде беше тук? Трябва да се отвори, да се разчупи. Консерва е до толкова, доколкото ти я виждаш като консерва, защото за теб е нещо устаряло, нещо вехто или нещо пък много стилизирано. Нали, то е класика, богато е, обаче е много подредено и сега хората мислят, че е консерва, пък тя може да се разбере и по различен начин. Всъщност точно това представлява за мен класиката, непреходните неща в живота. Трябва да познаваме класиката, трябва да знаем откъде идваме, за да разберем на къде сме тръгнали. Мъжкият свят около мен ме провокира и всъщност извади това, което е скрито в мен. Енергия, емоция и желание да сътворяваш нещо и да допринасяш нещо да бъде сътворено. Мисля, че консервите много помагат за създаването на дълбочина и една многопластовост на музикалния слой на спектакъла. Този материал е толкова чужд на уюта на сцената, на тук и сега. Материята, самото желязо е толкова чуждо
Какво обаче се оказва, че когато превърнем консервената кутия в проблем, когато я проблематизираме и върху нея започнем да натрупваме значение в контекста на спектакъла, тя започва да живее своя собствена драматургична роля. Тоест тя от един реквизит, от един предмет в спектакъла се превръща в действащо лице. В едно класическо произведение, което е Отело, ако се появи консервената кутия, може да създаде един нов пласт на четене за това всъщност колко консервативното мислене ни докарва до едни много затворени граници на собственото ни съществуване. Но някой я отваря и от нея излизат нови неща. Не знаеш какво ще излезе от нея. Консервите в нашето представление са важни, защото чрез тях успяваме да покажем, че класиката не е консерва и че може да бъде нещо друго, може би. Че той е Шекспир, всъщност може да се погледне от друга гледна точка и абсурда да излезне колкото и класически, толкова и не. С които накрая Отело я обесва. Большинството от добрите ни спектакли могат да се гледат и с затворени очи. Тоест те могат да се гледат като една музикална симфония. Вие виждате, че в публиката ни има и доста от незрящи млади хора, които идват да гледат. Зрителите колкото и пъти да идват да го гледат, винаги ще има какво да намерят. Съответно, той не може и да бъде изигран до край. С което искам да кажа, че премиерата на този спектакъл е само началото на един много дълъг процес на Отело, който той ще се развива заедно с нас, ще се променя заедно с нас, защото всеки спектакъл, като всеки човешки живот, има си свой жизнен цикъл. И има голям шанс, примерно, 20-то представление да няма нищо общо с първо и второ. Аз си мислех за доброто, не за лошото, не за злото, на фона на всичко това, което ни го показаха по един изключителен начин. Страхотна пластика, страхотна драматургия, изобщо един различен подход. Поне актьорите ги усетих близки и самите танци. Изключително съм впечатлен и да си призная, не очаквах да видя такъв прочит. Постановката, любимия момент е танца. Когато има екшън, когато има емоция, когато има ритъм, това те кара да тупкаш. Аумалтер е театър в различно агрегатно състояние. Една сплав от всички сценични елементи, в които словото не е по-малко от музиката, музиката не е по-малко от танца. Всички елементи имат интегрално важна функция. И другата важна част, философска на Аумалтер, която го прави страшно различен от нормалния театър, е, че той случва тук. Сега, наживо, с тези хора, които ще дойдат да гледат тази вечер. Когато живееш в един по-малък град, където по-рядко се организират такива прояви, а ти по-рядко мислиш за тези неща. А колкото по-често се събираме, говорим по тези въпроси, толкова повече ние ги осъзнаваме, даваме си сметка, имаме шанс да ги надмогваме. Спектакълът е един повод ние да си тръгнем от театъра променени, дай Боже по-добри. Защото театър е медиум за промяна на хората. Това, което нас ни интересува, не е самия артефакт като такъв, а ни интересува хората за този артефакт. Алтернативни гледаме да сме на самите себе си. Най-важното за нас е да счупим четвъртата стена. Тоест, тая завеса да я няма. И всъщност актьора абсолютно непосредствено, абсолютно откровенно, без да играе някакви роли, да стигне до зрителя. Няма добър и лош театър, има мой и твой. Може би различно с това, че ние сме различни, че ние сме алтернативни, че ние експериментираме, театърът ни е такъв. Обичам Дездемона без мяра. Това е нашия театър. Затова е толкова различен. С целувка те убих. С целувка срещам сетния си час. Още веднъж. И край.